Студенти и докторанти от катедра електроника в Русенския университет Ангел Кънчев откриват изложба от създадените от тях електронни устройства. Калчо Петков вече е със студентите и съм сигурна, че му е много интересно. Ще ни каже сега какви са най-интересните изобретения и имат ли те практическо приложение. Би трябвало. Карина, здравей! Ние сме в фоайето на Русенския университет. Както се казва, Русенският университет ковачница на технически кадри вече 70 години. Но стига с лирически отклонения да пристъпим наистина към сериозната техническа част. Тук е доцент Манукова, която е ръководител на повечето от тези студенти и един от организаторите на тази изложба. Добро утро, доцент Манукова. Ами, похвално е, че има все още студенти, които искат да се занимават с наука. Наистина е похвално, че в продължение на 10 години аз работя с изявени студенти, които имат желание да изграждат знания извън учебните зали, извън учебния процес и по този начин те спомагат за развитието си на ново ниво, което е техническо и с изследователска цел. Интересът към новаторски неща или към усъвършенстване на стари работи? Имаме привкуси от двете неща. Обикновено се започва с техническо усъвършенстване, след което с горните курсове и вече в магистратурата студентите и докторантите проявяват и творчество към схемните решения, към изследванията, към реализацията дори на самите устройства. Ние ще видим самите студенти. Тук е инженер Виляна Желязова. Добро утро. Какво сте разработили вие? Какви са тези лампи тук, които светят? Това е едно аналогово устройство за измерване на фотоволтаични модули. С него може да се измерват параметрите на фотоволтаичните клетки. То може да бъде пригодено както за лаборатория, така и за полеви условия. Служи така за фирмите, които се занимават примерно с фотоволтаични паркове, ако изпълнението е в по-мощния си вариант, нали, с по-мощен товар, те спокойно, понеже модулите имат така с времето се износват и така нататък, те могат да... Казахте модулите, нека да видим моята малка фотоволтаична централа. Това е вашия колега, с когото работите заедно. Здравейте. Я вие като мъж, вижте моята малка фотоволтаична централа на този ключодържател, обаче нещо много слабичко свети. Как можем да я измерим? Всъщност, с измерването точно на такива клетки като вашата, може да се измери с промяната само на 3 резистора и един мост транзистор в онзи модул, който е изведен извън кутията. Ами с две думи, ще светне ли това по-силно или няма да светне? С времето ще свети все по-слабо и точно това е целта на устройството, да измерваме как ще се променят параметрите и с времето. Това се дължи на батерията, не на фотоволтаичната клетка в случая, че с две думи да си купя нов. Така. И сега, да видим, тук сме при Денис. Денис, здравей. Какво сте разработили? Функционален генератор. Това пък за какво служи? Това служи най-вече за изследователски цели. Може, когато в едни тестови условия да се изпробва апаратура, той осцилира от 0 части от херца до около 300 кГц. С две думи, в бита какво мога да изследвам с този апарат или в бита не мога нещо? Ами ако имате повредено някакво устройство, включвате този функционален генератор, подавате му сигнал и мерите на изхода има ли нещо. Ако има, устройството ви работи и това е... Добре, няма ли за вас Фейсбук, интернет ми се занимавате с такива неща? Ами това е хоби, това е страст просто. Пожелавам ви успех, да видим пък сега кой е тук. И тук е Никола Флавианов. Здравейте, Никола. Какви са тези мигащи светодиоди? Значи това е светодиоден телеизмерен куб с микроконтролно управление. Изпълнен с микроконтролер на Atmel и изпълнен с светодиоди, които са с оранжев цвят. С две думи, това мога да си го сложа на прозореца и да ми мига. Това ли му е практическото приложение? По-голямото приложение може да бъде в дискотеки, но също така може да бъде изпълнено в по-голям вариант с телесетни диоди, за да се направи реклама. Така, значи за реклама. Като казахте дискотека, ето тук е. Сега ще дойде при вашето устройство, няма да ви премерена. Това е триканална теристорна цветомузикална система с светодиодни осветителни тела. Георги, е много сложно. Ами не толкова сложно, колкото е ефекта, който виждате. Микрофон реагира на говор, на музика и на всякакъв вид звуков сигнал от 90 Hz до 9 кГц. По-простичко, ако пусна някаква музика,
това устройство е засича и според тази музика ще мига, така ли? Визуализира, да, ниски, високи и средни честоти, червено, зелено и синьо, съответно. Треперете български дискотеки. Това изобретение в най-скоро време ще влезе при вас. И къде момент само преди да приключим с тестове функционален генератор на господин Ремзи. Господин Ремзи, много сложно и нищо не ми говори това. Да, това е също устройство като на колегата, малко по-прост вариант. Второто ми устройство е предосновател за цифров осцилоскоп. Той добавя функции на осцилоскоп с микроконтролер, като разширен обхват. С две думи, като казахте осцилоскоп, мога да се измеря сигнала на телевизора, така ли? Да, то се използва предимно за ремонт на телевизори, аудиоустройства. Ами успех ви желая, аз вече не ремонтирам телевизори, направо си купувам нов. Затова, че това изобретение наистина ще има голям успех, обаче не при телевизори, при нещо друго да знаете. Да. Ами това е по-интересното от Русенския университет, Карина. Надявам се ти да си потопи в техническата материя, която току-що показахме на теб и на нашите зрители. Благодаря ти много, Калчо. Браво на студентите от Русенския университет. Интересни, така електронни, как се казва, да не се изложа нещо по-добре. Изобретение, да не коментирам много, но браво на момчетата. Това със сигурност мога да го кажа.